Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в пространството на Вектор. В този клип ще изследваме на къде сочи нашият вектор. Всеки човек иска да има радост, красота и изобилие в живота си. А това е много лесно да се направи с Вектор. С подкрепата на лесните и кратки техники във Вектор ще намерите своя път според собствените си желания и както е най-добре за вас и всички около вас. Когато ги прослушвате отново и отново, всеки път ще виждате и откривате нещо различно. Тези техники работят безотказно. Може да ви подкрепят във всяка минута и ден. Те са перфектен инструмент и за най-трудният момент от вашия живот. Както винаги, ще бъде полезно и практично. Затова изгледайте всичко до края. Може да споделите клипа и с ваши приятели и познати, на които са необходими подобни знания. Скъпи приятели, много чуват думата Вектор и си задават въпроса: какво е това? Работата е там, че всеки от нас чете много книги, прави различни практики и целта на всичко това е да можем да опознаем повече самите себе си, да осъзнаем начина си на мислене и действие и да станем автори на собствения си живот. В моята 30-годишна практика съм срещала хора, загубили месеци и години, за да минат през това. А Вектор е това, което включва в себе си осъзнатото определение на самия себе си. Откриване на своята лична посока, която само на нас ни харесва. Когато тренирате някакъв спорт за година, 2, 3, вие тренирате своето тяло, за да изпълни определена команда, която му задавате. И резултатът е, че можете да се развивате напред в този спорт и да имате красиво и хармонично тяло. Но за това сте посветили година, 2, 3. И това е нормално. След което отивате на някакви курсове и семинари, където тренирате своя ум за това как да станете бизнесмен, коуч, водещ или консултант. И това ви отнема няколко месеца. Години дори. Ставате такива и така седмици, месеци, години, вие все се обучавате на нещо. След това се записвате на второ, трето обучение и така преминава живота ви. Във Вектор се оказва, че можете да тренирате и тялото, и ума си. А може и осъзнато да опознаете самия себе си и да бъдете в информационното квантово поле, където се намират всички умения и знания, а вие само да ги ползвате. Ако искате да станете бизнесмен, необходимо ли е да откривате как се получава топлата вода в чешмата ви или устройството на велосипеда? Вие само искате да ги ползвате. Така Вектор ви дава възможност само да го правите, а не да откривате топлата вода и да изобретявате велосипеда. Защото отдавна всичко е измислено. Или както казва мъдреца, всичко ново е добре забравено старо. Вие сами избирате посоката на Вектора и вие самите ще предпочтете дали да се движите по асфалта и по посоката на вятъра, или ще изберете да се забиете в гъсталака и ще се борите срещу вятъра. Когато участвате във Вектор, вие осъзнато виждате всички тези пътища и вие сами си решавате кой път ви харесва повече, за да тръгнете по него. Идвайки при мен, виждам колко много чужди убеждения и желания са задръстили вашето съзнание, че веднага започваме работа. Защото вашето съзнание прилича на стая, в която целият пот е затрупан с купчини от книги, изпопадали от лавиците на библиотеката ви. И трябва да ги подредим по автори или по тематика отново на лавиците. И трябва да ги определим коя тематика, коя книга, къде да стои. Така, по този начин ще достигнете до яснотата какво искам аз.
Отговорите са във вас самите. Само трябва да ги видите. Знайки какво искате вие, знайки своя основен първи принцип, за който ще говорим в друго видео, вие ще спрете да търсите себе си и своята мисия, както е модерно сега да се казва, защото просто ще си ги спомните и ще ги знаете. Вектор стопява лавината от непрекъснатото информационно натоварване. Сваля отделните пластове, чужди желания и убеждения, както се свалят люспите на лука. И тогава вие вече ще знаете, ще виждате, ще живеете в своята собствена посока, своя собствен вектор, които ви харесват лично на вас. Ще се радвате на новия си щастлив живот, когато вече сте стопили претенциите към другите, осъждането на другите, ще сте намерили своя път и ще вървите стабилно по него. Независимо, че някой може да ви подвежда или откровено да ви лъже, въвеждайки ви в своята игра и своите решения. И когато вие стъпите на своите знания и действия, на своите резултати, които вече сте постигнали, вашата инертност, страхове, обвинения, завист, ревност, самота, депресия се стопяват като парченце лед в чаша. И идва само едно – радостта от живота, от момента, от срещата, от отношенията и всичко чудесно, което вие сами сте сътворили във вашия нов и прекрасен живот. Трансформацията на съзнанието, обезвреждането на илюзиите и ограничаващите убеждения действа веднага в своята посока, по своя вектор. Здраве, отношения, бизнес, опознаване на себе си. Обезвреждането на причините води до промяна на следствията. Това гарантира качествени промени и ви дава възможност да напипате вашата собствена посока, вашия вектор. Сесиите във вектор дават умението осъзнато да определите своето истинско желание. Вие как искате да живеете? Вие как искате да бъдете? Вие как искате да сътворявате? Щом осъзнаете това, ще видите ясно всяка ситуация и категоричните решения на всеки въпрос. И спокойната, лека реализация на всичко, което желаете. Когато преработите вашите ограничаващи убеждения, ще постигнете състояние, което е изгонило страховете и тревогите. В такова спокойно, чисто и умиротворено състояние постигате всичко. Решавате, действате, получавате най-доброто за вас. Може да изберете да се оправдавате и да останете там, където се намирате, а можете и да вземете сесия във вектор и да осъзнаете колко е лесно да имате нов и прекрасен